как излагахме в процеса по създаването на трейлера за танцовото шоу Grand Hotel Victoria. Да, този целият проект се крепи на една голяма, дебела лъжа. Няма асансьор. Имаме единствено виртуални сетове, заснемане на зелен екран и много композитинг, единствено и само за да получим това. Ето откъде тръгва тази лъжа. От Project 360 се свързаха с нас, за да създадем трейлър на тяхния нов спектакъл Grand Hotel Victoria. Първоначалната идея не беше толкова добре разработена като режисура, затова ние заедно трябваше да я доразвием. В крайна сметка се спряхме на това да представим всички главни образи в асансьора на хотела. Като се отваря, показва един образ, затваря се, показва другия образ и така нататък. И след като изчистихме концепцията, продължихме с планирането на нейното изпълнение. Имаше 12 образа, които трябваше да заснемем и да поставим в дигиталната среда – асансьора. За тая цел ние разработихме първо асансьора и след това ъгъла, от който ще се визуализира цялата сцена. Съвсем базово създадохме асансьора в 3D софтуер, след това фиднахме тази графика в AI, която добави повече детайл, текстури, осветление. Просто го разработим много добре. Но за този целият процес може да видите по-детайлно видео в предното ни видео, където говорим повече за създаването на дигиталните environment за цялото шоу. След като създадохме базовия environment, остана да заснемем всички керактери. Но тъй като те бяха 12 на брой, това означава, че ни трябва поне 2 снимачни дни, в които да заснемем всички керактери на зелен екран. За целта трябваше да пресъздадем точния ъгъл на камерата. Ние се презастраховахме и поставихме още една камера, която е допълнително близък кадър, евентуално, ако искаме да хванем някакъв детайл. След двудневни снимки, режисиране на всеки керактер и правене на множество дубли, даже имаше и някои непредвидими фактори, като снимане на животни. Имаше една кокошка, която трябваше аз самия да изрежисирам, тъй като трябваше да падне на точно определено място, за да може да влезе в сценката на зеления екран. След всичко това продължаваме с постпродукцията. Тя се състои в 4 стъпки. Първо, подбиране на сполучливи кадри. Второ, киване на кадрите. Композиране на кадрите в дигитална среда и 4. Режисиране на монтажа на трейлера. Първото, подбирането на сполучливите кадри не отне толкова много време, тъй като ние знаехме още на снимачния ден какво е сполучливо и какво не. Това беше много бърз процес и не мисля, че отне повече от 2-3 до 4 часа макс. Киването на кадрите, или т.е. процесът по махане на бекграунда, зеления в случая гринскрин, и поставяне на човека в прозрачна среда, отне повече време, тъй като бяха 12 керактера и всеки имаше поне по 2 тейка и някои имаха и клоусъп тейкове. Това отне доста време, мисля, че поне ден-два. Третия процес, композирането на кадрите в дигиталната среда, отне също доста време, тъй като ние не само трябваше да композираме правилно керактерите в асансьора, но и трябваше да ги отсветим правилно, за да мачнат енвайрмента. И след като имахме всички герои в средата на хотела и по-скоро поставени в асансьора, ние трябваше да пристъпим към четвъртата финална част, да изрежисираме монтажа така, че трейлъра да е много готин гледан. Тъй като разполагахме само с минутка, ние много умело трябваше да подберем кои точно керактери, най-важните, да влязат с повече ефирно време в трейлъра, за сметка на някои други, които не са толкова важни. И ето така, ние излъгахме, че нашите герои са в асансьор. Естествено, не успяхме да излъжем някои от вас, които видяхте гринскрина, видяхте и композитинга, видяхте и AI добавения environment. Очаквайте следващото видео от поредицата как създавахме корпоративната идентичност на спектакъла Grand Hotel Victoria. Там ще засегнем много газарски неща, като корпоративна идентичност, типография, как създавахме всички постери и визии за спектакъла. Много яки неща, графични, тези всички, които са графични дизайнери, да заповядат в следващото видео задължително. Brooklyn born, I run this paper. 808s not break you later. Raw hustle, streets my savior.